Танко, ти ви камерата на народа. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички! Препарира още малко шум, дай, дай, дай.
казари. Отпадна топа са си нашите дами. Завърте цето долу, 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 ранша. Искам да ви е готино на всички бранша. Всички сме топ, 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 казари. Отпадна топа са си нашите дами. Yes.
всичките абитуриенти в България. Ще полудяваме, ще се забавляваме. Турбуленция! Хайде ръцете високо! Аре, голем ти го вълчи, казахме! И за непобедимите, които са на дансинга! За Исус! За Исус! Дигай, дигай! Yeah!
сега, както казвам, Ветеоренската. Много бори за всички младежи. Да се те, да се скача. Що не мога да се откача. Хайде всички. Кой каза? Специално.
Приятели, ние порушаваме, защото сте страхотни. Искам да бъдем сами, да речем хората, искам само аз и
Принцеса, нашата абитуриентка. Ай, така изглежда нашето момиче. Шестица. И така, ако се включи нещо, президентка на България. Най-страхотната абитуриентка. Ще я бе гледайте, я хвата. Кралица. Всичко без да пустите пари. Слай
Това е нашия микс.